Вчера във Велико Търново бе изтеглен жребия за новия сезон в Северозападната трета лига. Локомотив Мездра започва с гостуване на Вихър Славяново, а най-интересен двубой се очертава да бъде във Видин между съставите на Бедин и Първа Атом на Козлодуй. Останалите двойки са Комберковица Янтра Габрово, Янтра Полски Тръмбеш Академик Свищов, Спартак Плевен Трявна, Локомотив Дряново Левски от град Левски, Партизан Червен бряг Севлиево и Ботев Луковит Павликени. Стартът на трета лига ще бъде даден на 12 август.